Добре дошли хора в едно ново видео на Crafting and Building, където днес ще играем едно много хубаво мъче, което го искам много отдавна, но не съм имала късмет да го имаме, да го ще съм нямал Wi-Fi, когато съм мисля да играя Crafting and Building. Но сега ще го играем. Сега ще играем един мод, който е... Сега ще го видите и ще го кажа. И него ще го играем, да? Този мод... Забравяй как се казва, сега ще видя как се казва. Добре, да изчакаме да зареди играта днес. Така. И това, което ще играем, се казва, ако не ми бъда през 5 секунди. Ехо. Ако ми става, бъгна ми нещо играта.